Препоръчителен родителски контрол. Клипата на български. Така, слушайте са. Чакай да бе. Чекай бе. Музиката да угаси. Как ги тръгнахте всички отпред, бе? Иначе... Не, има такова асет, къде да вземеш такъв човек, къде ги тагва от едната страна. Бах ти... Абе. Добре, значи... Сега да минаме от тук да има откачим. Чекай, лагвам за няколко секунди. Да, ора. Това тук, тая чанта са допълнителни такива бодибагове. Да, за... Че колко имахме правил? 2 или един имахме само? По принцип имаш 2 от тебе. Добре, така. От тука. Стига сраве. То кораб не знам защо, но мислим, че е български. Мислим, че е български то кораб. Оти пояди съм бело, зелено, цървено. И аз чуем. Не си патриот. Добре бе, не мога да се кажем, аз инвалид ли съм или да? Да. Умъка. Че бе, ти как влизаш вътре бе? Ево тук скачаш паркуриш. Ево, Максе да го проме... Абе, еврейн. Ти си го има. Веднага го разбра. Гадина. Не знам къде трябва, имам шпанда нека. Сигурно като го обясним, сигурно, че го минеш живота. Мръстих. Пайси. Къде? Има камерата. Спокойно. Сега че дойде човек да инспектира. Те готова. Няма се, че ти имаш най-голем детекшн. Не го пи! Оти не може да правиме повече от 4 пейджера. Не знам, чакай. Охо. Има цивилни. Лего цивилните. Залегайте. Да, с цивилните пазити. Залегайте, оти немаме... Имам 6 имам аз. Инфинити торби нямаме случайно. Ема ги тебаме всички бе. Не ми тебаме всички бе, сега Терминатор 3 гледай. Това е от тук освен, от заледа. Къде ги бе, не са го играли мапо, ни вече го минат, абе, еврей мръсни. Аз ли съм еврей бе. И някой връзви или знаеш мапо. Той се спаде. Не! Максе? Шо бе, това не съм аз, това е души. Омага, аз ви обърквам. Не! Ости го! Не. Полицай, го назад, Максе, ева назад. То до нас! Не. Убий го още. Браво. Тихо. Ти това не е заложник. Аз трябваше Maybe I shouldn't have that hot dog. Сега да почна да стрелям, това ще стане опасно. Аз ще го багнем. Нема да го багнеш. Абе, дай ми го. Добре, му стара бе. Омага, някой си да поставите, Максе, внимай. Стой мирен, то нема те ви, май. Ако те ви, го кърцни. Тепай го. Ще остава да го ева, не мога да фърлям торби, не мога нищо опрем. Гъбе. Не че! Да фак? Той това с мене да знаете. Ти нещо заби, виждам тук нещо не мърдаш. Той с мене да знаете. Как мръдам бе, в момента мръдам ли? Да, мърдаш бе. Не. Аре бе. Отвори контейнера бе. Чекай. Не иска... чекай бе. Готов. Фъргай. Не мога. Я го такой бути го водата. Ево. Сега чантата че носиш, омага. What the fuck? Не мога. Айде носи го. Нещо се багнах. Нищо, ости го. Дайте нагоре да намерим това кодията. По-скоро го премести тук, Максел, отзад. Има един компютър, трябва да на него да видим... Аре, готово. Нали знаеш, че сега трябва да го приберем от торба от и куките, че го бива. Нем турба. Полицай. Кой го взема? Аз! Я според да го фърлите. Не мога да тагнем, не мога да фърлям. Тагнах го. И аз не мога. Готово. Виски лайна. Подай го във водата. Омага. Нищо, аре, носи го, аре, елате нагоре да се скачиме. Как носи го бе, човек бе? Нищо не може да правим, ако го носим. Абе, G-Troll
Не мога, бре, човек, бре, не мога, не ми дава да го фърлим, не ми дава да го изсерем. Изни, Павле, ести. О, мъга, бе. Добре, Максим. Де би бъгнаната игра заедно. Какво трябва да направим в момента? Имам? Аз първо мога да тичам, не знам защо. Отиваш аз съм чанта, бе. О, мъга. Един не може да хвърли това, друг... Спокой. Другият не осъзнава, че има торба на граба, нали? Така, компютърът трябва да е тук некъде, Макси, обаче. Така, Controls, Edit, Keyboard... Look for rules and tag the fuck. О, мъга, това... Компютърът е в другата сграда, бе. What the fuck? Къде има камера, бе? На здраве и камерите е по-добре да не ги чупиме много лоти. Па я не я чупих. Не, имам предвид, ако щупиш повече от 3 камери, мислим, че направо директно те засичат и пущат алармата. Макси е полицай. Не ми дава да влезнем, некой трябва ми фърга инвайт. Чакай, аз му направил правит, бе. О, така ли било? Направи го френдзон. Не, фънах.